Доброго уту, граждане селяне и соселянки. Пакса ворнахме. Ко? Куште и 5 часа през вечерта, да е пак че има добро уту. Отново се завърнахме с някакъв боза в Сървайвал, който ще има 5 епизода и ще го зарежем като краста в магаре. Сървайвал Айланд. И аз тук търся някаква джиня, защото първият път като играх се спомням, че много джини намерих пък сега. Стига ограва честовете. Нищо от тези честове няма проме, трябва да се довърнем в селото. Ние говори, че изобщо няма ги ползваме, ни да идем нищо. Цена, защото това е стоката се пак, ще продаваме стока, да фалираме ли искаш? Сам после трябва леко да едитнем селото, защото там принципно... Чули бе? Нали има село, като пристигнеш в Гадаем да си направим там наши си къщи? Де да спиши наши? Еми именно да има да си направим после извън кадър клипите, но това си е нашата къща и се връщаме в къщи. Ай, почвам да събарям кораба, колега. После ще го дигнем на ново. Искаш ли този кораб да го възобновим? Вместо... Е, спитам да го възобновим ли вместо го такова да го правим нов или? Аз да решавам. Дай сега. Пица си Марзелев да решаваш. Да, бе, отдолу има и един спорховец. Стига, бе, ела, помогни, тук има рапта, бе. Остай това място, там, ела, тук. А, като кажа те, че пак и аз и нямам да се вали. А, не, нямам. Нямам с никакъв на представа. Сам ни фейт не ми издава. Да видим очи така. От не съм го сложил. Готово се би трябва те, че пак да ям. Така, сега един по-малко ли шмаги, повече ли? Няма никаква разлика, само не Стив е някакво костюма. Остай ще го убим и ще го направим, ще го сложим в яйце. То те ще пак някой знае какво, ама. Само малко числата е цени такива гъзари. Умрели такива. Виж, на клипа жички са умрели просто. Това е защо ни... Това е сам преработен текстчър пак на дефалта малко, като са го пипнали. Аз ще взема от един мъчета. Лево да ти дам кирката, ако паеш камък, аз докато събера кораба. Ами е, такова слуша и чентъл сайди, ако не видиш. Ем, за кой звучи? Ти кажи явното на тук, кога вече бигаш, брат. Да, бе, глупа ти го повтаряш. Взимай кирката и учери да копаш. Взели го? Честа бе? Честа го остай. Боже. Гадам плачеш до карта, отдавна не съм такъв с него. Че са дали да ни остава хората решават кой искат да направим, дали да дигаме кораба във въздуха или... Им, ако изобщо някой го интересува, кой ще правим с кораба да вземе. Ба, той са води потънал, дигай. Пандармище. Не, всъщност смятам да го ставя, че да мога гледам като пример моя кораб, дед после ще им, дед после ще построя за обратно връщане, как ще стане. Да. Тюрко сега, това ще изненада.
Случайно саму ставку туда вов честно. Так, самая-то задна-то час у меня там дрозд, да, ну. Он направи. Можешь не грабишь ресурсы за камень на крика макары. Ох, кавке. Я, а, я мы сапим, чекать. Сама случом паяку. Не, чем паяк? А, что мы сейчас отдам? Да. Чекай, не жду, да. Я пепе. Эй, ну что, а смогу я без так громно смогу ченчи. Вкусно процапало. Ущитечи. Что он каш? Ангард, Баубис. Let's fight today. Сосите вчера на такого-то на патроне праздник Эдуард Кокотняков рыцар направил четыре сычку. Как кошонка-то за распаковане. А, да убежи. И то имя тума такого не окушаешь. Открыли ГБ. Опять гузин торсим америкать сосед да год крыши. Окей, вся пана в кобуэбе, будем сейчас счет чупила. Кева в цвички. То уже это до вечера шпаемся. Засадим саплинг. Аж собирать час от корова. Ну, думал. Да, да. Газу эти малками напомнят межут на методе. Где-то такие плачущие звучат. Не обоскамся. Кос у нас ведь. Кас, я та час скоро больше сидит на МПК за после. Катыгна препустуям, как думаю. Кефир с айдом. Не, еще направо кошка, еще убьешь гигаделечком, смарт. Малку ресурсы такая да и с хлопьевиком. Цак, цак, цак. Цак, цак. Нахуй. Ко? Меч напай. Да. А с напай на меня, бе? На меня что это напай? Им не сказал. А чё напай меч? Не напай меч.
Ангар, тангар, тангар, директ, ну па нахи тебе, дубка. По сколько тема? Чебуркам сам без тебе. Чебуркам да бук на тебе только таня. Помогни. Это Ева, не мизи моя айтем, ты сам да где? Не дей по честно без меня. А сколько не бьют лагах без тебя сейчас? Дай смея темпте. Да, аста чакай как ты себе. Не бьет. Я тогда не снимаешь. Да, чу, брат, ты тебе честно. Я с ним что не зерк пуку, честно ты читаем юпара. Ящика ся, шупара. Ка. Спал не гутуши. Выкажи, да ничего, ага, мама, мой дед пуля. Брал. Раз всем толк, ребята. А, аж чу хорошо, напра. Let's get ready for rock and roll. Который звонок взял мне. Добре, сънка чакай тук и сега ще дойда, ще се гмурна да видя за някакъв един я чул. Не, не, аз знам, че има, аз оставих там, аз ги оставих. А, не, това е стоката, ще обеднем кога го пържиш. От номер. Аз закам тебе. Ай, сънка, с Богом, аз ще живея сам. Няколко ще не остров. Нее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 
Японии. Ими тук отрясам сам. Няма такия. Понизим камък да сполезем. Зели го? Ими тълт учелник съм. Не съм пъкал 30 години, освен с някой дет не се е натрътвал. Ко да правя? Дай го. Дай. Пусто го мери. Пак ще се карам с прежните наематели. Сега да видим долната стайчка, любимата ми. Нямаше да си да оставиш и аз да видя кой мама. Е, миналия път пак че го отараш често. Не, миналия път аз тук нямаше често. Кажеш кой имаше кози? Някакви книги. Нищо. Именно де, аз книгата ме интересува. Донес като кога чете? Ем донес за чтем, бе. Да, бе, знам. И коша малко. Видяло, е, мен ме интересува дневника. Не де го чете и сега дойдеш го чтем край огъня. На мухлясала така, що която собствените не са се поддържали.
Това е някаква нова версия, има и някои малко острови там в страни. Там бе. Да. Не бе, нямаше упъди. Нямаше го. Вау. Ева, помогнеш да отнесем нещата бе. Взими сега нещата, аз ще ловя този поплит крипър, айде. Взими айтемите бе. Ма и честа говоря. А, ба. Така, взими както си, то аз ще имам да взимам айтемите. Те е честа, честа. Взими честа, чули, аз ще имам да правя къщата. Ай, взимай честа и извай в къщата. Да бе, ма зови се с коя кефка. Не знам. Паспорт си давам от си. Но сега дневника чете. Бабо, айди, искам приказка, бабо. Ай. Случайно вътре в дума. В моята къща, сладка къща. Него няма стъпи моята тъща. Моята, твоята, нашата няма стъпва никаква тъща. Моята къща няма влиза тъща. Аре, Франсис. Аре, Франсис. Земи дай на миниче меч. Ползвал си кожата да спаеш шапка, мога хитро така. Им карти, че нещо сме казвали, че продължаваш да криш. Нали имаше едно ледър, бе, къде изчезна? То ли, нали взе някакъв ледър готово, бе? Метни го. Им ти каза хуйня чест да го вземеш и ми го вземеш. Иначе аз и съчинявам стрелички. Ти се радвай, че не са, че не е пуснал, че не си пуснал PvP. През 5 минути щяхме да се трепим. Ба, ще включим ли я за тази работа? Ела в къщата, върни се. Е, тъпо слънце, сега ще прави всичко. Ех, ма боже, идвай. Като за вечера ще четем вестник. После ще го върни. Ти си бабата, бе. Кай не разбра. Те за ако запълваш място, забрачи тебе. Ста. Unfortunately, the ladder
Чакай, че малко се отплесна. Unfortunately, the ladder collapsed as I began climbing down. As I landed on my leg, and I instantly knew it had broken. То нищо не може да пише. I'm certain I will die down here. There is no way out. Goodbye. Браво, колега, много хубаво пишеш. С Богом, не искам да видя повече. Това не е мъртвия отдолу между. Дай да го видим къде е мъртвия. Аз попах честа ли бе? Не пипай ротен флеша и кокалите. Ева с мене. Да за малко до ония остров. А, виж как имат на ония, дето е писал от таковата, бе. Дневника, бе. О, как, да, бе, така ли се пише? Или... Мичко. Кой е енчантнат? Бен Фанто плюс 2 и нотбак 1. Айде, плувай, плувай, бързо, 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 юруш! Кой е? Не на тебе, на точно е вот. Не бе, идвай при мене, бе. Аре, манго, идвай. Абе, тук е. Манго, идвай. Тук е манки. Абе, цигани, идвай. Сега, че с мамайра ми е... Забреш така на лилива. Сте лилива е много. Ох, тя мати. Охохохохо, тук е та баба. Гуркия Дейв, че за 9 ми разбраха, сега ще и преведа дневника така на бързичко. Каза нещастие, стълбата се щупи, докато почнах да слизам долу и се приземих на кръка ми. Веднага разбрах, че е щупен, със сигурност ще умра тук долу, няма изход. С Богом, чао! Ай, човек, ще се разбацкам някой път с тебе като пръв. Пухай, пич, пухай. Юруш. Докато си до ония остров, ще вземеш ли цветята? Не, ще. Не бях до ония остров, но май. От си бях. Ще задам едно стоунче, не ми се дава тук. Трябва да го пек. Чакай откъсна няколко фенс. Стята е късен честа. Хубаво. Къде са въглищата? Там в честа са някакъв. Ах,
Да, сега си че чудово имаме един колега за клещена. Не бе, говори, че един колега има долу за клещен, помниш ли? Да бе, под блока. Да. Значи ще трябва за него да го... Килниме да го сложим в яйце. Буен час, без мислици по-късно, нищо още не съм свършил с акъла си. Междуто в лапса след като ми поинсталираха миналия път, компа изобщо не ми делише клиповете, сега видим този път дали са всички, ние ги раздели. Ма нещото, все пак по един гранен клип, колкото да ни качвам 5 години. Сънка е лаза малко. Безпечно е бе. Лего. Чакайте сега се за блястрат. Не бе! Дур бе! Ще пусна пепето и ще убия, не го прави. Има си команда, тихо. Тихо. Ела от кърва меня бе, изглежда етажа. Тихо, тихо, тихо. Не бе, остай го бе, глухичкият човек. Не пати писата и аз да го знаю. Не съм чула. Чула съм, сега му кажа. Емна. Сега толкова си. Драги приятели. Сега бе. Скъпи приятели, днес сме се събрали. Стига с музиката бе, свършихме. Олай, пусни да. Това беше само такова тесто, олай, ще поправи глобата, като да пуснеш. Как
Да, ты готов, пускай, чёрт. Да, чекай сам. Мовиль ж така со чуваве. Ясен га чом. Чекай аз да пусна там ниш. Заглуши микрофона и като кажа спираме, чул. Така, сега един момент. Айде бе, почвай. Да, бе. Сега нищо още да кажи. Скъп приятел. Ние сме се събрали да изплачем Дейв моряка. Подай тубелката. Последният му час. Той беше смел човек. И за жалост загина при доста гаден инцидент. Кой ми пише Дейва, бе? Ста. На Господа да се помолим. Да приеме Дейв моряка. Стига бе, остай го Дейв моряка. Нали трябва да го изплачим с бло. Кажи някаква дата. 1886-2015. Чакай, чубък. Но ли най-отгоре трябваше да е РИП? Чакай, че аз съвсем обърках. Как беше 1988, нали? 86-та. Да, дата мъжа да направиш стили. Това бе. Не се побира на един ред. Аз спирам да спирам, защото трябва време. Чакай само да сложим едно хубаво цветенце. С добро ще помним, колега. А, ти за тали искаш да сляда. Сложи лосичката от другата страна. Вземи го от честа. Еми, вземи го деко това да е. Обещавам, че се грижим добре за жилището. Число камене беше аз от това. Коня беше взел железния. О, бушки, хубава е една. Сега се излагаме на така. С Богом, приятелю, и на добър път. Ба. Мой... За жалост това беше кумшията от нашето село. Когато са един ден, когато намерим някаква карта и се върнем, предлагам да му пренесем останките там и да го погребем в нашето село. За какво ти е напрест? Ня... А, на... Нямаше да слушаме? Ай, набрай една брада. Чакай, ще набрай брада и спираме. Ако искаш, може да направо почваме следващия епизод. Не трябва ли. Тя взема тази парация за екскурзията. Да.
приятелю, что така не вижу. Искаш? По-късно, като намерим острова с виллджерите, такова, там, като има кокошки, да вземем яйце, там с малко. С кого? Няма кокошки. Еми, мену. Ем ще го убиме, той. Еми, мену. И ще се спавим после. Ай, направо след това ще го направя, чу, като събираш дърво. Ем, докато събериш да го листа, докато го засадиш отново, аз ще спася колегата. Колега, върнахме се. Коста. Няма го, а, Емил. Я няма нищо на табелката, я пиши. Да бе. Чакай да спорвам дата. Аз член увеличи растана на яйце, а? Кой ще това бе? Стана на яйце. Да бе, изобщо не съм си го дал. Почвай да събираш кораба. Ай, стига другото да се седи тук. Ай, по-късно следващия епизод ще има малко да купаем и после предлагам да направя къщата ти докато пак. Или ти докато купаеш, аз ще работя по къщата, после ще дойде, че помогна. После ще помогна. Аз включвам, че качвали са отгоре. Не, този път не смеса. Той без това няма нищо. Този път да не убиеш краята. Няма края. Има бе. Чакай, не ти ги пипа. Да вземем ли почнем дневниците? Да. И тогава слушам. Ти ще четеш кои искаш и няма с другия. Ма направо дай на български. Ми не е бавно, им ти китайски. Е, виж, че има края. Да, ма то пък са беше ключно така. Да. Ах, я се скружих краката, дей ще са ме. Метни единя. Пък това, което е 3. А, хубаво. Така. Моят малък кораб... Чакай. Не, моят малък кораб не можа да издържа на тези големи вълни. За щастие, двама членове на екипажа оцеляха. За щастие отново. Пак това, може би ще може опоне нещо. За щастие тази ужасна буря свърши скоро. Това е първият дневник. Това е 334, а някъде загубят няколко дневника. 331. Тази буря става, излиза от контрол. Почти паднах от колата няколко пъти. Вече, ако можех да слезна долу на колата, ще... Ще имам възможност... Чакай, почна от началото, че има Расия. Ако мога да слезна долу от колата, ще мога да изчакам в мазето, докато бурята отмине. И след това дни. Ей сега. На. Ще направя 7-те около на такова. По-добре не е ли и тука? Но отгоре не може. Сега ще покажа, че може. Така, сега... Взяваме... Тоже сега отгоре. Сега се губят няколко дневника, нали? Еми хора, това беше за сега. И отгоре, и отдолу. Ляво, тясно, прео, айо.
Честно казано, сега ми стана интересно, защото искам да намеря и другите дневници и да разбера кой е станал с Дейв мъртвия. Не, то е ясно, ама искам просто да разбера натанъка, след като горе е писал, че иска слез до в мазето, после. После къде се губят няколко дневника. Но малко се става мистериозно, е царика. Обаче не е бил добър чистач, виж колко зле е поддържа на колата. Преди да дойдем дали се разпада, ще сега поне е така хубаво. Да, сега поне малко сме разчистили. Да. Горе. Добре, пелам да слушам. Добре. Еми, това беше като за начало на тази хубава поредичка, то път няма да захвърляме поредицата на те. Поне се надявам. Да. Айде, другия път, тук отзаде. Смятам, както миналия път, когато се оцеляхме за кеф, да разширя мястото и да го направя като стаечка и долу да направя едно мазе за този селяни специално, където го сложим. А, не, иде, това трябва първо мапа намерим, принципно. Все едно не знаем за това село. Кашко, ако искаш под острова, виж, защото мисля, че под острова има тайна стана, не знам къде. Ако искаш, провери под острова и после ще идем в равина. Ето го плана за следващите 2-3 епизода, така че, айде, да ви е харесало. Чао!